Лейф Лангдън и неговият приятел Джим Игълс са в Аляска за да намерят злато. Двамата са служили заедно по време на Първата световна война и тяхното приятелство става все по-силно. Но какво ще се случи, когато попаднат в непознат древен свят, скрит сред планините на Аляска? Народът на малките хора воюва с монголоидна раса, която се кланя на космическото божество Каукру на чия страна в сблъсъка между красивата вещица Ур и прекрасната Евали ще застанат пътешествениците. Може ли да бъде победен злият Кракен и има ли изход от света на Миража? Разберете в фентази книгата на Ебрахам Мерит, обитателите на Миража.